Виждам, че имате влечуги от най-различни континенти. Кои от тях са най-атрактивни за публиката? Някои хора много повече се приличат от кобрите, макар че тия сравнително рядко заемат характерната поза с качулка. Това е най-привлекателно за тях. Кобрите по принцип са азиатски или африкански, но нашите повече са азиатски представители тук. А по принцип имаме и гърмящи змии от Америка, различни спидови змии от Африка, от Австралия са най-отровните, разбира се. От различни континенти по различен начин. Трудно мога да кажа кое е най-атрактивно обикновено хората, като влязат, разглеждат и останалите екземпляри. Първи път показваме отровни видове гущери. Те са два вида в света. Един е представител е тук, аризонския отровен гущер, който много рядко сме го показвали. Преди години ние сме правили изложби до библиотеката в Историческия музей, но това е по-малката наша експозиция, тук е по-голямата и представя значително по-голям брой видове. По-голям ли е интересът към отровните змии и гущери? Значи отровните змии са малко позната група от животни, където на много малко места могат да бъдат разгледани в живо състояние в терариуми, защото обикновено отглеждането им е свързано с редица осложнения. Затова повечето зоопаркове или терариуми, пък да не говорим за магазини и други, избягват подобен тип питомци. Целта ни е си пак да покажем на хората не това, което огледат по зоомагазините или цирковете, пък и дори в Софийския зоопарк, а нещо, което не е показвано, да се запознаят с неща, които са им по-малко познати, да научат неща, които все още не са разбрали. Тоест, ако хората знаят повече неща за змиите, макар че тук има и представители на гущерите, ще е по-добре и за змиите, и за хората. Не е рядко по нашите земи, наистина, разхождайки се с природата, хората да хвърлят по някой друг камък или пък сопа върху преминаваща змия, патят си дори гущери. Помага ли една такава среща? Сега сме пред една флоридска диамантена гърмяща змия на 20 см от нея, стъклото ни дели и ни спасява. Помага ли една такава среща очи в очи на хората да преодолеят страха си и да видят, че змиите всъщност не са обязателно зло и не трябва да имаме лошо отношение към тях? Повечето видове змии в България не са отровни, смоците не са представители на гущерите, те са типични змии, т.е. около 60% от всички видове змии са представители на семейството на смоците. Слепоците тогава. Слепоците са гущери без краки. Тук може би наистина ги има около Шумен. Те обитават горския пояс, макар че са без крак гущери, приличат на змии, но всъщност са гущери. В пъожните райони е змия гущерът или жълтокоремник, още наричам в България. Той също прилича на змия на гущера. По принцип, по-голямата част от видовете, обитаващи България, са неопасни видове животни, които не застрашават човека по никакъв начин и не бива да бъдат избивани. Дори отровните видове по принцип не са вредни, те също имат своето място в природата, като поддържат равновесието, унищожавайки редица видове вредни гризачи и по този начин всъщност помагат на хората косвено. Но при преки срещи и при застрашаване на подобен тип животно може да се стигне до ухапване, въпреки че хората е добре да различават отровните и неотровни видове. Пепелянката и услойниците са може би. България, да, но тук около Шумен два вида са тези, които имат значение за човека. Това са пепелянката и услойницата, но услойницата тук около Шумен не е представена, като изключим някакви редки находки на остромоцонеста услойница. По принцип, в равнинните райони основно хората се срещат с пепелянките, които са представени от два подвида. Тук е зеленопашетата или южна пепелянка. Този вид е доста широко разпространен. Тук е и представен на самата експозиция. Има един екземпляр, който може да бъде видян. Поради ред причини пепелянките са типични отровници. При среща с човека те обикновено заемат неподвижно положение, доверяйки се на защитната си окраска и очакват да бъдат подминати. Човекът не представлява за тях интерес от оглед на плячка, а просто е опасност, която ако ги подмине, те няма да реагират. Пепелянката не е нападателна змия и обикновено хапя, ако бъде настъпана. Големия проблем се свежда до това, че повечето хора не могат да видят неподвижно стоящата на земята змия и могат да я настъпят или пък да стъпят много близо до нея, тогава може да стигне до ухапване. Затова, съответно, при ухапване, вече при провеждане ефективно ухапване, необходима е медицинска помощ при тези неща. Но по принцип самите животни не са нападателни, не са агресивни, не се стремят да застрашат човека, а по-скоро да оцелеят. Два въпроса имаме и във връзка с развъждането пък на влечуги. Казва се размножаване, тъй като развъждане означава размножаване с селекционна работа. При някои видове гущери особено се извеждат такива декоративни морфи и може да се нарече вече развъждане, но през змиите чак извеждане на породи змии все още няма, така че обикновено се казва размножаване. Било то при лабораторни или в природата, съответно. Гледането на змии е свързано с поддържане на определена температура в терариумите и колко често е храненето, знаем, че нарядко се хранят влечугите. По принцип, през змии при гущерите е по-често, примерно през 2-3 дена могат да се хранят различните видове вече, които са отглеждани, като една част от тях приемат и растителна нежива храна, което ги прави сравнително по-лесни домашни любимци. Змиите също научават да приемат нежива храна, но една част от тях изискват и жива в терариумите.
храненето им е обикновено на младите животни, обикновено един път седмично, а на възрастните един път на две седмици, макар че понякога при смяна на кожи и други такива периоди на полуактивност те могат да отказват дълго време храна по няколко месеца, което не се отразява на здравословното им състояние. Ще ни покажете ли кои са най-екзотичните екземпляри в тази експозиция? Това е трудно да закажа, защото те са различни субективно според мнението на всеки човек. Рядко срещаните в България тогава? В България, по принцип, повечето от тези животни, които ги виждате, са рядко срещани въобще в колекциите в България, пък и въобще в Европа. Черната мамба е рядко срещана змия в различните колекции. В природата тя не е застрашен вид, макар че е сравнително рядко срещана. Тайпаните, континенталният и двата крайбрежни тайпани, защото са много рядко срещани в колекциите, тъй като е по-осложнено тяхното отглеждане, особено за зоопарковете, и предпочитат да не ги отглеждат, защото има известни осложнения, нали, свързани с тяхното отглеждане. Трябва да се внимава повече при работа с тровни змии. Има определени изисквания, които предизвикват сравнително рядкото им появяване в такива колекции. В самата природа тези видове също не са застрашени, тъй като има достатъчно средства за защита. Просто на много малко места могат да бъдат видяни в терариумен вид в живо състояние. Смятаме, че ще е доста интересно за гражданите от град Шумен. Пък и някои вече и посетиха и видяха разликите, тъй като това е по-голямата от експозициите. Те са и посещавали на Тракийското херпетологично дружество експозиции, но тези са по-големите. Могат да бъдат видяни повече екземпляри тук. А от гущерите кое е най-впечатляващо? Според мен, сега много хора са впечатляват от игуаната, която е. Заради размера, може би. Да, заради размера, която е доста голям домашен любимец. Тя наистина е голяма, но често срещана дори в терариумите в България, дори по зоомагазините може да се намери. А един не лош домашен любимец, който се храни с нежива храна, може да бъде хранен с гранули, зелен моркови, различни растения, и както и да се дава допълнително и друг вид храна, например, яйца, извара или пък кочка и кучка храна, което обикновено при тях регулира съответно белтъчния баланс и способства за пълноценно хранене. Но по-интересно според мен са до сега никога не бил представен отровният вид гущер от род Хелодерма, който в Шумен не е бил показван. Те са и много рядко срещани в колекциите тези гущери, тъй като са сравнително трудни и сложни за отглеждане. Но сега можем да ви представим един от тях. Те са аризонския съответно и мексиканския. Един е жълт, другия е розов. Тук е представен розовия. Още взето и двата гущера са сравнително грозни на мъжене, тук е по-малко грозния. Смятам, че е интересно просто да ги видят като какво представляват на външен вид, тъй като се говори за различни видове отровни гущери, а всъщност те са два вида. Има вече спор дали преварантите се появяват отрова или става дума за бактериална инфекция, особено при комодските, но все още това не е доказано, а характерно с отровен апарат, добре изразен, са тези два вида, които обитават Северна Америка, по-скоро Латинска. Това са от Аризона до Мексико, съответно, регионите, до Гватемала, вече последните съобщения са там. И тези животни са много рядко срещани в терариумна слоя. Считам, че е интересно посетителите да го видят, да научат някои неща, да прочитат за тях. Кои видове бихте препоръчали за домашно размножаване вкъщи? С кои могат да се справят най-лесно хората, които те първа пък правят терариуми? По-скоро за домашно отглеждане. Размножаването е малко по-сложнена процедура, особено ако змиите са яйцеснасещи. За предпочитане първо домашните любимци да не влизат в графата отровни змии. Има слабо отровни екземпляри и слабо отровни видове, които не са чак толкова опасни за човека, но за предпочитане това да са безопасни видове. От друга страна е хубаво да са по-дребни. Може да са бои или питони, но дребните представители на тези семейства, а не такива, които стават много големи, защото те изискват по-късно големи терариуми за отглеждане. При много големи размери могат да станат и опасни за хората. По-дребните видове питони, редица видове смоци, които не са опасни, лесно привикваш човека, не хапят, могат да бъдат отглеждани сравнително лесно и безпроблемно. В терариума, съответно, следва да се формира така, че вътре в него да се формират няколко зони, съответно отоплена, по-влажна и по-хладна зона. Т.е. трябва да е достатъчно голям, за да може да се получи този спектър от различни микроклиматични параметри. А кои от влечугите пък могат да се развъждат и вън от терариум и как се погаждат с котки и кучета, прием, които също са чести любимци? В смисъл тези... В дома извън терариум. Дома извън терариум не е възможно на практика да отглеждате животно дълго време, тъй като те изискват по-специфични условия. Добре е те да са в самия терариум, който осигурява едни малко по-различни условия. Домашните условия, които са характерни в апартаментите, не са благоприятни, дори да са по-луксозни и да са направени. Трябва да има все пак един участък, където змията може да се съгрее, горе-долу до 40 градуса там да достига температурата в отопления ъгъл, да има сравнително висок голям басейн с вода. Постелята трябва да е съответна. Някои видове имат нужда от допълнителни клони вътре, за да растат и да се движат, за да се чувстват по-спокойно. По различен начин, но по принцип змиите, които са домашни любимци, могат да се изкарват извън терариума временно и да се вземат в ръце. Една част от тях се погаждат с кучета и котки. За по-дребните видове котките и кучета представляват проблем, защото те могат да ги убият.
Когато пък са по-големи влечугите, те стават опасни. Ако са по-големи, те съответно могат да бъдат опасни за котките и за кучета, така че не е добър вариант да съжителстват. Това не е толкова трудно, защото котките и кучета могат да живеят вече в зависимост от размерите си при определени условия, различните породи, могат да живеят в самия дом на съответния любител, докато змиите, гущерите и влечугите или земноводните като домашни любимци следва да са в определен сектор с специфични микроклиматични условия, който се нарича терариум. Така че те могат да бъдат отделени ни от други и да съжителстват, не да имат непрекъснати контакти. Или ако има такива, следва да са под наблюдението на съответния човек и любител, нали, за да не пострада единия или другия домашен любимец.